Знаете ли, приятели, значи на предното дело, за да си взема лъвчето, като отидох и адвоката на половинката ми, на бащата на детето, ми предложи на всеки 2 седмици да минавам по 600 км, за да си видя детето за 24 часа. Това беше предложението. Значи, болна съм да си гледам детето, иначе на 2 седмици мога да минавам по общо, отиване и връщане 1200 км. При което мен ми стана направо смешно, защото това беше подигравка направо. И понеже имах право на пледуария, обясних съответно, че това няма как да стане. Да си остава аз детето, при положение, че детето ми там беше с чревни истории, с двустранна